Здравейте хора, аз съм Алекс Крафт.bg, до мен е Патрик Крафт.bg и сме в нашата нова поредица шеги по телефона. Ето ви първия номер. Вижте доказателство, че е истински номер. Чакайте, че нещо не се вижда. Така. Готово. Сега, ето, зелена слушалка. Пускай на спикър. Набира се. На спикър, бе! Какъв спикър? Високоговорител. Набира се на високоговорител. Не, Набира се. Нещо не мога да набирам ли, бе? Що, бе? Не знам, гледай. Ето вижте, той е набрал Lenovo A6. 180, много по-добър от неговия Samsung. И човекът, защото е голям идиот, ми затвори. И ще се върнем, когато намериме номер. Чао, чао. И така, здравейте, отново сме тук, набираме в момента този номер, както виждате. Кой мега. номер? Добре, чакай да включим високоговорител. Набира малко стара. Ало, Ало, добър ден. здрасти. Искаме да ви кажем, че спечелихте от лотарията. Колко пари? Колко бяха? Мисля, че бяха... Изнете, спечелихте 1 милион лева. Верно ли, бе? Да, Аре да ни ги донесете. добре, но няма да ги получите. Само ги спечелихме, не вече. Да, Където? да. Нищо, като ги спечелям втори път, ми звънни пак. Добре. Сега след малко ще ви звънна. Чао, чао, чао. Довиждане. Ой, чакайте. Здравейте, това беше от нашия епизод. И чао, чао.